Добър вечер. Вие сте с жива връзка в предаване, в което господин Трифонов, нашият лидер, водещ, приятел, Защо се усмихваш? защото като го почна да говоря за тебе, ми става хубаво. И ми идва настроение. Да. И този прекрасен наш колега и приятел ще отговаря на вашите въпроси, които сте изпратили на имейл адреса, който обявихме преди около една седмица. Освен това се излъчваме на живо, освен по 7-8 TV, излъчваме се на живо в официалния му профил на Слави в Facebook, както и в TikTok. Сега ще се опитам да вляза в TikTok, да видя дали ще успея да вляза в Live Direct, но ако не, ще викна някой да ми го пусне. Тази вечер хора от вас, които са си оставили телефон, ще се опитаме да ги наберем, за да може и в директно очи в очи да зададат въпроси на Слави и на нас, разбира се, ако искат. Искаш ли да започваме? Мене ли дали ме дават? Да, защото не виждам в момента... Ние тук си гледаме заставката с тебе, иначе си ни дават. Добре. На имейл адреса Цветелина Йорданова. Искаш ли да вървя към това? Да кажеш за Цветелина Йорданова. Аз нищо не трябва, тя ще каже жената. Да, добре. Но ти трябва да обясниш сега всъщност какво правим тук ние тримата и той да каже добър вечер, защото седи и гледа като трябва да бъде възпитан. И така, кажи добър вечер. Кой той? Ти, кажи добър вечер. Здравейте, добър вечер, господин Трифонов. Не на мен, на зрителите. Уважаеми зрители, добър вечер, здравейте и от мен. Точно така. И сега какво трябва да обясниш какво правим ти, Тошко, като си нещо, като телевизионен водещ? Аз съм... Ти ми каза да съм телевизионен водещ 2 минути преди ефир. Така е. Да бъдем честни към зрителите. Да. Правим следното. Ние сме в предизборна кампания. Да. Днес стартира предизборната кампания на всички партии, включително нашата. Да. На нашата партия старта на предизборната кампания е това живо излъчване, в което лидерът на партията ще отговаря директно на въпроси. Ти видя ли лидера на партията, която вероятно ще бъде първа, защото така твърдят всички, каква предизборна кампания направи? Не. Мултимедийна. Събрали се всички хора. За ПП ли го върши? Не. Че те правят такива глупости. Не, той е на президент. И отзад едни неща, мултимедии, и едни картини, и едни хора с костюми излезли. Ние тук вие с две пикливи сака, аз с едно кожено яке, сме излезли тук и правим предизборна кампания. Знаеш ли защо? Ви ли е срам, бе? Не, мога да отговоря защо. Защо? Защото другото е лустро без съдържание. Знам, защото бих искал тези деца правили мултимедията да застанат срещу хората и да им отговарят на въпросите, да им какво ще кажат, а не да размахват мултимедии. Ти сам си го казвал, понеже ти си измислил мултимедията в България по принцип, защото това си правил толкова много години и сам си го казвал. Не е важна мултимедията, важно какво ще е посланието и какво ще им кажеш на тия, които те гледат. Искам да кажа, че хората правят предизборни кампании. Че ние какво правим в момента? Някакви тук пунтамара. Не. Хората правят предизборни кампании. Толкова ми звучи предизбор. Настрахващо. И изведнъж тук седнали сме тримата. Искаш люлевци. Искаш ли да докараме хора, които застанат зад нас и да викате да ръкопляскат като на американска предизборна кампания? Ти казваш някакъв отговор и те пищат и викат Слави. Това не е трудно. Между другото, само че показва това е шоу-бизнес. Американците така го правят. С знаменцата, с хората, които пищат и аплодират. Това правят те. Да, ма те са друга психика. На българина първо е подозрителен, второ е практик. И е по-добре да... аз мисля, че е така. Да, аз мисля така. Това е предизборна кампания, ще е от значение, защото всъщност сега е много важно кои партии ще влязат в парламент. Разбираш ли? Това е от голямо значение. Това ще го кажат българските граждани на база на това, което ще видят в близките няколко седмици. Това, което са гледали и гледат, това не е само една седмица. Предизборната кампания само от нея зависи. Искаш ли вместо да ти зададем въпрос, който е написан, да ти включим зрител, т.е. избирател, който... Ти откъде знаеш, че е избирател? Имам слушалка в ухото. Те са се свързали с него. И човека е на линия. Добре.
Колеги, може ли? Ако разбира се ни пуснат картинката. Защото в момента, колеги, виждаме черен екран. Знаеш колко е странно? Той е зад нас. Ето го. Ето го, да. Чай, че... Да. Здрасти! Господине, чувате ли ни? Здравейте! Здрасти! Здравейте, господин Трифонов. Здрасти, как се казваш? Милен Славов се казвам. Искам да ви попитам, според вас, понеже на ППДБ се сбъдна мечтата да имат избори с тяхното МВР, според вас как е по-добре да се гласува на тези избори? С хартия или с бюлетина? Тоест на хартия или на машина, искаш да кажеш? Тоест на хартия или на машина, да. Аз по принцип съм привърженик на електронния вод и съм привърженик на това човек да може да се гласува и от телефона, но конкретно на тия избори съм привърженик на това да се гласува с бюлетина. Нямам доверие на хората, които определят, казвам личното си мнение, които съставляват това служебно правителство и начина, по който формулират, въобще правят изборите, затова предпочитам на хартия. Да, и още два въпроса, ако може. Заповядай. Съжалявате ли след толкова години сега, съжалявате ли, че преди 5 години върнахте толкова много милиони в държавния бюджет от субсидията, при положение, че никой не го оценява това? Явно в българската политика морал, достоинство и чест не е важно. Аз мисля, че по принцип имаме един съществен недостатък ние българите, че много не се помни и всяко чудо е за 3 дни. И в този ред на мисли съм приел това нещо още в самото начало, когато се занимавам въобще с неща, които са в публичното пространство. А по отношение на тези пари, които върнахме в бюджета, те са около 18 милиона. Мисля, че толкова бяха, които върнахме в бюджета и които всъщност бяха от нашето разбиране за това колко трябва да бъде субсидията. Но в крайна сметка така сме решили, така сме направили. Не съжалявам за това. Добре, благодаря ви. Последен въпрос, ако може. Има ли някаква вероятност след изборите тези така наречени социологически агенции да бъдат съдени по някакъв начин за грешна и манипулативна информация преди изборите? Не. Има държави, в които социологиите са забранени с закон по време на предизборните кампании. Тоест последните социологии са в началото на предизборната кампания и до изборите няма социологии, защото всъщност социологите не могат да бъдат проверявани и те могат да пишат каквито си цифри искат. И те така и правят. Социологите пишат каквито си цифри искат и в резултат на това смятат и може би могат да въздействат на съзнанието на хората, които ще гласуват. И поради тая причина в някои държави те са забранени по време на предизборните кампании с закон. В България не е така. Тук всеки един може да си направи социология и всяка една социология може да казва каквото си реши и каквито си цифри каже тя. Така че съдени не могат да бъдат съдени, няма смисъл да бъдат съдени, но може да се измисли нещо подобно. В България да има социология само преди предизборните кампании, преди изборите. Не, чак след изборите. Но това е въпрос, който ще трябва да реши българския парламент, ако ще им хрумне нещо подобно. Ако не, ще гледаме всеки цифри от 0,1 до 101. Това е. Благодаря ти, приятелю. Добре, благодаря ви. И аз благодаря. Искам да ви кажа, още 10 избора да има, аз пак ще гласувам за има такъв народ. Благодаря. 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 Господин Трифонов, господин Славов, който зададе въпроса,
така най-ми направи впечатлението в началото, свързано с начина на гласуване. Нали? Дали с хартия, дали с машина, да ви споделим допълнение опасенията ни, защото нали, ние призоваваме хората, които ще ни подкрепят, а и хората, които гледат какво правим да гласуват на хартия на тези избори, не защото ние защитаваме хартията. Ние бяхме първата политическа партия в България, която въведе машинното гласуване, но след като се случиха тези действия на Продължаваме промяната, Кирил Петков предлагайки кода на машините в един предходен парламент, записите, които излезоха в последствие за това как тази партия ще прави избори с тяхно МВР, ала-балата през президента и прочее, стигна до момента, в който сегашният служебен кабинет с министъра на електронното управление, ние в парламента с колегата Йорданов ги разкрихме тия факти, то е смразяваща ситуация. Общо взето имаме министър на електронното управление, който е кукла на конци, на икономически кръгове и НПО-та около ППДБ, съдружник с Саша Безуханова в частни фирми. Сина му е изпълнителен директор в Телерик на мястото на Васил Терзиев, който днес е кмет на София. Действия, които в периода свързан с охрана, наблюдение, верифициране, пломбиране на тия машини са били абсолютно замаскирани от представителите на ППДБ. То затова ги призоваваме в тази ситуация да сменят подхода, защото крайно не сме сигурни. Да си решат. Ти казваш какво мислиш. Понеже те казват, ама вие бяхте за машини, защо призовавате на хартия? Хубаво е да разказваме защо, защото има много факти в посока на това изборите да са максимално нечестни, когато са в ръцете на една политическа формация, която сама си призна през записите как контролира изборните процеси и как искат те да правят избори. Затова го казваме, иначе ти си прав. Те в момента си имат правителство. Искате ли да задаваме въпроси на зрителите, за да може Не, уточняваме го това, защото беше важно да го направим. Светелина Йорданова, с която започнах, искам да ви попитам това към тебе. Защо една година мълчахте, нито веднъж не излязохте, както сега да отговаряте на въпрос? Защо не направихте редовни изяви да показвате какво се случва в парламента? Защо не събирахте ред колегите да информирате обществото за случващото се? Цяла година мълчахте, правителството падна и чак тогава се активирахте. Хората очакваха да кажете или направите нещо. Защо? Така го разбирам. Мисля, че човек трябва да прави някакви неща и да има да казва това, да говори тогава, когато има какво да каже. Смятах, че ще прозвучи като оправдание. Все едно се оправдавам. Или все едно ние се оправдаваме за това, което се случи. Ние влезахме в тази коалиция по две причини. Първата причина е, че на хората вече им беше писнало и те искаха от избори и искаха да има редовно правителство, а не непрекъснато да се ходи на избори, да има служебни правителства. Ние бяхме единствения вариант, в който можеше да има правителство, беше тези партии да създадат правителство. И втората причина, аз съм абсолютно убеден, че място на България е в еврозоната и валутата на България е еврото и че след една-две години никой няма да помни кога и по какво време еврото е влязло в България, защото България ще бъде част от нормалната част на света. Поради тези две причини ние бяхме в правителство и аз направих всички необходими компромиси, защото за мен е важен резултата, всичко останало са средства. Аз направих това, защото така смятам, че е правилно и не смятах да се обяснявам през цялото това време, да давам някакви обяснения, да се изявявам, говорейки и така. Говорите ли има достатъчно много? Аз съм човек, който е свързан основно с това, какво се прави. А какво се говори, това за мен е лесно. И може би е трябвало път да го правим, да ти кажа, като и чита въпроса на Жанец. Може би, ма не сме го направили така и толкова. Тарантула те пита: здравейте, през годините винаги съм гласувал за кого ли не. В желанието си да разкараме Борисов Пеевски гласувах за Атака, за ВМРО, за БСП, за Възраждане, дори за ППДБ, когато се появиха на сцената, обещаха да преборят мафията. На себе си, пише, на себе си смея, защото всеки път оставах разочарован. От изброените, може би само към ВМРО все още питая симпатии, до някъде към Възраждане. Вас се ви подминавах, но виждайки поведението ви в парламента, сякаш ви се доверих този път. Искам да питам Слави две неща. Първо, защо спря да се усмихва? Второ, смятате ли, че с чисто политически средства можете да унищожите мафията, която не играе честно и не се ограничава до такива? Искам да дам гласа си за Итана, но също така искам да знам, че ще изринем гадовете. Какъв беше първи въпрос? Защо не се Защо си спрял да се усмихваш?
Такива са обстоятелствата. А втория въпрос? Смяташ ли, че с чисто политически средства може да се унищожи мафията, която пък не играе честно? Не. Никъде по света, ако взимаме за пример Съединените американски щати и тяхната битка с мафията още от сухия режим и 30-те години на миналия век, това не може да бъде такъв акт само политически. Той трябва да бъде акт на обществото. Цялото общество не може просто да се довери на хора, които изпраща в парламента, защото те много лесно могат да бъдат купени и много лесно могат да бъдат корумпирани. Това е акт, който е акт на цялото общество. Морален казус, който касае цялото общество. Обществото трябва да иска да се пребори с нещо, което му пречи да живее нормално и да го пребори. Не може само политиците. Нито само политиците, нито само полицията, нито само репресивните органи на държавата. Всички, колкото и да звучи, как да кажа, всички трябва да го преборят това зло. Всички. Не само един човек или една птица пролет не прави в случая. Така мисля аз. Ако всички имат ясното съзнание и факта, че ще направят жертви, факта, че ще положат огромни усилия, факта, че ще постъпват морално, ако ги спре полицията, няма да корумпират, а ще постъпват морално. Ако огромна част от хората искат, могат да го преборят. Ако не, и това да си част от мафията да е привлекателно, или да си част от тия, дето корумпират, защото имат пари, или тия, дето са корумпирани, защото ще имат пари, ако това е привлекателно, никаква мафия няма да се пребори. И никой няма да го направи. Много неприятни неща видях в политиката. Много. И едно от най-неприятните е лъжата. Това, че почти всички лъжат безогледно, без никакъв срам, без никакъв свян. Лъжат и те гледат в очите. Това е едно от най-страшните неща. Лъжата е част от това, което съставлява престъплението. Има гражданин на видеовръзката. Колеги? Здравейте! Здравейте! Чувате ли ме, Да, господин Трифонов? Да. Много благодаря за това, че ми позволихте да разговарям с вас. Моят въпрос е, живея от дълги години във Франция, тук работя, но не оставам безразлична към това, което се случва в България. И бих искала да ви попитам какво може да направим отвънка, за да може всичките проблеми да може да ги изчистим, да ги изринем и да може да имаме една нормална държава, дори да е с нещо много малко, много просто, но какво бихме могли да направим отвънка хората, които все пак се борим. Аз съм била често в секцията в Ница, живея в Ница и нямам никаква идея с какво бих могла да бъда полезна, но искам да ви попитам на вас какво мога да помогна, за да може тая държава да тръгне напред. В Ница от колко време живеете? Аз живея в Ница от 99-та година. Преди това съм била в Страсбург. Преди това съм се връщала между Страсбург и Ница в България. Опитвала съм се да работя в България, но в един момент просто човек прави избор, който е наистина тежък избор за човек, който обича родината си. Смятайте доста години. Ще възкликна на френски «О, мон дьо». Мон дю. Нали знаете, за много хора тук сте le dieu. Шегувам се, но как не сте забравили за родината си толкова години? Първо не мога да я забравя, защото ние с българите не можем да забравим корените си. Това е невъзможно. Плюс това дъщеря ми, която е ваша почитателка, пее вашите песни, ходи на българско училище, сега е онлайн. Нещата продължават да са Имам сестра ми, живее в България с нейните деца. Няма как да забравим родината си. Това е невъзможно. Няма как да стане. Но бих искала да забравя всичките хора, които са
не само неполезни, но и вредни за тази държава и някакси, ако може по някакъв начин да ги сложим на мястото им, за да не ставам остра, както знаем господин Тошко Йорданов. Аз много уважавам начина му на говорене, но по принцип как може да подредим нещата, нали? Как да го направим? Кажете, дайте ми съвет, аз съм готова да ви помогна. Първо, аз нямам нужда от помощ. Благодаря ви. Второ, не знам как можете вие от Ница вече сте се превърнали в френски гражданин и децата ви са такива, колкото и да ви е мъчно за България. Вие живеете в други обстоятелства, в друга ситуация, при друг вид хора, с друг вид менталитет и вече сте различен човек. Това, че ви пука за България, защото сте израснали тук в България и че не можете да се преборите с носталгията. Предполагам, че това е причината. Как може да помогнете, като бъдете такава, каквато сте, непримирима. Така мисля аз, че може да помогнете. Конкретика не мога да ви дам, защото ситуацията е много странна или, как да кажа, изпълнена с твърде много проблеми. Конкретика не мога да ви дам. Може би трябва да продължите да бъдете, колкото и да звучи тъпо, да бъдете себе си. И по този начин ще помагате. А иначе, тук в България имате сестра, дръжте на нея, подпомагайте я, грижете се за децата си, бъдете себе си и по този начин ще помагате и на нас в България. Ами, благодаря ви. Искам конкретно да ви попитам, имате ли нужда от някаква помощ по време на изборите, тъй като съм била до сега в секцията, не знам дали отново ще мога да бъда, поне да има яснота за това, което става по изборите. Но ако държите, бих се борила, за да бъда в секцията. И преборете се. За мен ще е чест вие да сте част от това, което правим ние. Аз ще бъда много щастлив, че човек като вас с непримирим дух и с такъв характер ще бъде част от това, което се случва в България и конкретно, което се случва с мен. Може ли да отговоря? Да, само Тошко Йорданов, който иска да ви каже нещо. Госпожо, нашия координатор за чужбина, вече вие имате данните и връзка с телефон, ще се свържи с вас, защото доколкото знам, май секциите в чужбина още не са окомплектовани, така че да, с огромно удоволствие бихме искали да има човек, който ще следи за честността на вод. Благодаря за И аз ви доверието. благодаря. Поздравете щерката. Благодаря и много здраве желая на всички и всичко да е наред. Всичко да е много, много, много розово от сега нататък. Благодаря. Благодаря, до чуване. Или аз че имам нещо. Имам тук един. Виж какви хора има. Точно реша, че няма смисъл. Точно си кажа, за какво е всичко това? За какво е тази битка? Защо на фона на всичко, което се случва и на фона на цялата тази история и толкова е тъпо. И точно решите, започне ми става безмислено, защото преди бехме затворени в един екип. Да бе, всяка вечер на избори, всяка вечер по телевизията, всяка вечер, но цялото действие е затворено в един екип. Докато сега това е невъзможно. Какъвто екип да имаш, ти си подчинен на всичко, което се случва в публичното пространство в държавата и не може да си само един екип. И абсолютно си в състояние да се демотивираш. И хоп, появява се нашата приятелка от Ница и ти дава друг смисъл веднага. Поискаш. Ами да пък ти прочета един от въпросите на наши зрители. Асен Вълков от град Бургас на 29 години те пита да се върнем в тази гадна политическа реалност у нас. Как ще обясниш на хората, които се чувстват излъгани от последното редовно правителство, в което ти участва, след като преди това казваше, че няма да правиш нищо с Борисов и ГЕРБ? Това е много трудно решение, което взех аз. По принцип, така кажеш, по принцип, аз много държа на това човек да
си държи на думата. За мен това е въпиющо важно за моя характер. И си представих в каква ситуация изпаднах, защото обстоятелствата се промениха. Аз продължавах да се занимавам с политика, както и сега, но обстоятелствата се промениха. И аз трябваше да взема решение, което е свързано с това, което има да се случва. И ситуацията в момента беше такава, че единственият вариант беше да се направи коалиция с ГЕРБ. Сега аз познавам Бойко Борисов. Бил съм много близък приятел с него. Всъщност Бойко Борисов стана Бойко Борисов от гостуването си в моето шоу, който дойде по кимоно, чупи някакви дъски, подари ми куче, каракачанска овчарка. Аз познавам Бойко Борисов. Той ми е бил приятел, наистина. Дълго време. Сме били всеки ден заедно с него. После той пак стана политик, първо кмет и така нататък, превърна се в това, което е ГЕРБ и така нататък. Така че от тази гледна точка аз бях наясно какво стои срещу мен и кой стои срещу мен. И трябваше да взема това решение. Една цяла нощ седях и не спах и мислих кое е правилното. И после се замислих, че наистина ще минат няколко години, кой ще помни моите тързания. И това аз какъв съм, кой съм и за какво става въпрос. А хората ще живеят в една нормална среда, в която България е част от нормалните държави от Европа. Тук чужденците идват спокойно, защото могат да си плащат с евро. Децата или въпросните Gen Z живеят съвсем нормално и още не помнят, че някога е имало лев, че някога е имало такива страдания, въпроси и така нататък. И си казах, добре, аз съм практичен човек. По-добре да мисля за бъдещето и за това, което има да се случва, отколкото да мисля за миналото и за това, кой с кого се дели и аз какво ще кажат за мен. Ще приема този минус, ако мога да го нареча минус. Ще го сложа аз на душата. Заради това, което има да се случва, защото аз вярвам и съм убеден, че човек трябва да постъпва логично и правилно. Разбрах, че това е правилното, а по отношение на това, кой какво ще каже, ми беше безкрайно ясно. Но реших, че ще платя тази цена. Аз мога да плащам. Мога да носа, мога да мъкна, мога да съм лошия, мога да съм гад, мога да съм в очите на разни хора, сатаната, дявола. Бил съм такъв много пъти. Реших, че мога да го понеса. В името на това, че така е правилно. И така постъпих. Аз знам, че съм прав. Аз съм абсолютно сигурен, че съм прав. За това, че е правилно това, което направих. Аз знам, че съм прав. Криво ми е, кофти ми е на мен, заради това, че казах нещо, пък после направих нещо друго, защото така е правилно. Ма на кой му пука, освен на мен? На кой му пука, освен на мен? Отстрани. Аре бе, колко ти Слави Трифонов? Ти ли ще ми кажеш? Преди какво говориш, сега какво да прави? Аре, Слави Трифонов и ти си като другите. Реших, че ще го приема. В името на това, че така е правилно. За пръв път го обяснявам. Не съм се обяснявал до сега. Но живея с това всеки ден. Защото по принцип съм точен човек, как така звучи, нали, говоря за себе си, все едно циганката, дет ма хвалише почина. Пречера тон излизаше, обаче понеже почина, сега знам трябва. Това е истината. Това е истината. Не е лесно. И тая работа, която я върша аз, не е за всеки.
точно по тия причини. Който иска нещо лесно, да се занимава с семки. Той и семките не са лесни. И когато аз говоря, аз ще говоря. Да не мислиш, че ми е лесно да се обяснявам, бе, малкия. Не мисля, но... И като не мислиш, тогава си това, мълчи. което Виж исках той да как ти си кажа, мълчиш, той е че по-възрастен. всъщност... И не спира. Не беше беше ли- ли... И друго допълнение. И тебе не те харесва. Какво каза Асен Василев? той Никога не говореше съм ви на- харесвал, Да. не ви харесвам и няма да ви харесвам. Но пък за сметка на това, с вас ще променя Конституцията, ще имаме общо правителство, Данчо Цонев ще ми казва какъв е така. бюджета, въпреки мани го той Не да говориш с пренебрежение. не мога да не говоря за пренебрежение към него, извиняй, имам право да говоря с Не да пренебрежение говориш за с него. пренебрежение към никой. Добре. Тоест към никого. С неуважение може ли? Не. Що? Е така, защото хората си имат своето. Виж какво Тошко, моето момче. Понеже ти много си скачаш много и от парламента много скачаш. И жената му трябва да това. знаеш. Добре, хубаво. 10% те харесват, 90% не. Те не те познават, аз те познавам. И знам, че си пич, те уважавам дълбоко. Но хората не те познават, виждат само как скачаш. Трябва да си малко по-се контролираш. 1000 пъти ти го казвам. Добре, може ли да те Да прекъсна? ти кажа, що не може да си неуважителен. Защото ние хората сме комбинация от добри и лоши страни. Асен Василев си има неговите добри страни със сигурност. Това може сигурен. Знаеш, че не понасям ППДБ. Те смятат, че солта на земята, а всички ние останали сме чалгари. А те са върха. Но така или иначе, съм сигурен, че в тях има добри страни. Сигурен съм. Убеден съм в това. Напълно е възможно да си прав. Нали, аз? Да. Дай да върна нещо в хората. Значи, здравей, Слави. Бихме искали по Чакай, време на кой го този казва лайв... това? Ами, сега ще разбереш, че защо е така. Да. Бихме искали по някое време на този лайв да видим твоята реакция на живо, докато гледаш специалното официално видеообращение от твоите фенове. Много хора, които ценят теб като изпълнител и кукубент, се обединихме и организирахме кампания, посветена на това да изразим своята подкрепа и уважение. Ще се радваме, ако отделиш време да го видиш и да споделиш реакцията си. Колеги, пуснете видеото. Само за вас! И само заради вас! И само заради вас! Моля те, направи концерт! Ние сме ти най-големи любимки! Обожаваме те! Моля ти се! Моля ти се! Моля! Това ви преди 10 години съм бил на 12 и не съм могъл да отида на концерта. Сега вече мога и много искам. Давай да го правим този концерт. Моля те, спътни детската ми мечта, детското ми желание. Всеки ден слушам песните ти и мисля, че е крайно време да направиш ново някой незабравим концерт. Искаме концерт, за това живеем, това чакаме, това мечтаем. Колеги, какво правите? Работим. А как ли се ходи на концерт на Слави? И ние, учителите, чакаме концерт на Слави с нетърпение. Надяваме се скоро да ни зарадваш и да радиш емоционално. Моля ти, Слави, направи концерт с кукубент. Моля те. Господин Трифонов, за нас, вашите фенове, ще бъде огромно удоволствие да споделите още един грандиозен концерт с нас. Направете го така, както само вие си можете и ни зарадвайте. Хамано тая работа! Слави, направи един концерт, бе! Омръзна ми от работа! Искам да се повеселим малко. Нямаме търпение вече да направиш концерт на Националния стадион Васил Левски. Наистина очакваме с нетърпение. Целувки! Обещавам ви, че ще напълним целия стадион и ще бъде много яко. Ох, много ми се ходи на концерт на Слави Трифонов. Искаме, много искаме твой концерт. Искам да ти кажа, че много бих се радвала, ако направиш концерт. И ще бъда там задължително на 100%. Слави, моля те от сърце и душа, нека да има концерт. Намираме се на величествения връх Марагидик в Стара планина. От тук отправям своя призив към Слави и Кукубент в кампанията да имаме концерт. Аз съм част от Суверена. Така че много те моля, направи концерт. Мисля, че е време да се събудим всички и да пръснем стадиона заедно. Хиляди българи отново искаме да напълним този стадион и да запеем песните ви заедно. Всеки ден
Ние чакаме ти да обявиш концерт. Слави, няма, не искам, има концерт. Национален стадион Васил Левски. Слави Трифонов и Куку Бенд. Много мило. Давай нататък. Казаха ми, че имаме човек на видеовръзката. Да. Колеги. Явно няма. Давай нататък. Ами, има. Казвам ти каквото, че има. Ето, Просто, имаме... ето. Само, че пуснете на екрана при нас, не само зад гърба ни. Там под камерата. Здрасти! Добър вечер на всички. Здравейте, господин Трифонов. Здравей, Сладурче, как се казваш? Казвам се Велина. Ще бъда доста кратка. Имам два въпроса. Давай. Какъв е смисълът според вас, вие и ИТН, да сте в политиката? Това е единия въпрос. А другия? Да го задавам ли другия въпрос? Да, ще Или да отговоря. чакам отговор за този? Другият въпрос е... От него не искам да имам не като отговор, защото искам да ви попитам кога ще има концерт. Всички знаем, че ще ми кажете, че може би ви боли кръста, но това не го приемам като оправдание. Добре, първият въпрос. Какъв е смисъла има такъв народ да бъде в политиката? Има хора като мен. Ако мислих, че всички хора са фенове на ППДБ, или всички хора са фенове на ГЕРБ, или всички хора са фенове на БСП, и няма хора, които да са такива като мен, щях да кажа, разбира се, какъв е смисълът. Това е, демокрацията е такава. Избираш хора, които смяташ, че или приличат на тебе, или изпълват съдържание това, което си ти и това, което искаш. Аз мисля, че има хора, които приличат на мен. Смисъла на това ние да сме в политиката с тия хора. Казвам го откровенно, от цялата си душа и сърце. Виждал съм и виждам, че има такива хора и това ме мотивира. Ако нямаше такива хора, щех да се затворя и да правя това, което ми мога да правя сами хората, които са около мен и мой екип, които ме слушат и ме уважават толкова години и щях да си правя каквото си искам. Но понеже има и други хора като мен, смисъла на това има такъв народ да е в политиката с тия хора. А за това, как каза, че се казваш? Велина. Ако реша да направя концерт, теб ще покана лично да седнеш на най-хубавото място и ще гледам в очите, докато пея. Очакваме всички вашият концерт. Успех! Мерси. Стенли, дай някой въпрос. Извън концерт. Чакай малко. Извинявай. Как се държи за брадата, прилича на американски президент? Почих се върху едно от мнението на хората. Заповядайте. Тарикат. Ако ще ни път ми направиш такъв номер? Съм аз. Не познавам те от малък. Добре. Хубаво. От кога те познавам? От малък. Тогава, ако ще ни път ми направиш такъв номер? Ето ти го. Не съм аз. Казвай. И ще ти отворя сайт. Не искам, че... Имейла. Моля ти се, не ме дръзни. Какъв номер? С концерта. Твърди, че сме организирали хората да се снимат из цялата страна. Нарочно го е направил. За статистиката, само понеже ние сме телевизионно предаване на живо. И така успяваме да се вместим в рамките на това телевизионно предаване. Хората се включват на живо, но заявките са над 10 000 по тази тема. Само за едно уточнение да кажа, което сега няма как ние да го играем уреден матч тук с господин Родонов 10 000 неща да прочетем по един и същ въпрос или по една и съща тема, така че няма нищо уредено в случая. Плюс това, видимо, хората се зареждат емоционално. Като си притеснен, леко фъфлиш, разбираш? Дали? Да, ако е възможно така малко по-да се успокоиш и да говориш нормално, няма проблем. А кога ще направите концерт? Докато размишлявате по тази тема, да ви прочита, то не е въпрос ми мнение. Виктор на 20 години пише следното. Господин Трифонов, няма много мечти,
имах, но живота и обстоятелствата убиха повечето от тях в мен. Тази Чай, обаче... той е на 20 години, който са го убили го него. Сега човека лирично е, това не е въпрос, това просто изразява мнението си и избрах да го прочита. Тази обаче остава. Аз съм Виктор, студент по право. На 20 години може да не ви познавам лично, но вие сте една от причините да съм човека, който съм с ценностите и морала, които имам. За това съм ви благодарен. Хората често забравят какво е направил един човек, дали от арогантност или егоизъм. Аз не съм забравил и никога няма да забравя. Съжалявам само за едно, че не успях нито веднъж да ви видя на живо. Все нещо се случваше, бях малък, после дойде COVID, после просто нямаше как. Знам, че сте заети човек и няма как да говоря дълго. Затова ще кажа най-важното. Благодаря ви. Защото понякога човек не търси нищо повече от това да застане за миг пред някого, който му е дал посока и да му покаже, че всичко това е имало смисъл. А ако това никога не се случи, поне искам да знаете, че някъде там има един човек, който истински ви уважава и никога няма да ви забрави с безкрайно уважение. Ма какво съм направил с момче? Аз така и не разбрах. Това момче, вероятно, това, което е гледало от вас, го е зареждало и му е давало мотивация в неговите лични битки. Ако е така, това е... А ти можеш да си представиш това колко е... Не знам дали съм ти разказвал. В началото на предаването дойде една жена при мен, млада жена. И каза, детето ми каза е много болно и всеки ден трябва да му слагаме една адски болезнена инжекция. И казва, той гледа шоуто и аз му казах, понеже много те обича, че ти го гледаш от телевизията и че трябва да е мъж. И каза, всеки ден, като му слагам инжекцията, той иска да му я слагам по време на шоуто, защото знае, че го гледаш и е корав. И аз излезнах една вечер по телевизията. Викам, аз те гледам всека вечер. Коли останало с това дете? Както е, нататък. Нататък Габриела Тодорова, не съм ме карал жената да го прави това. Слави, би ли се оженил за мен, без да ме познаваш? Като имаш предвид, че аз те обичам и си мечтая за това от 25 години. Представи си толкова години. Не можах да се оженя за жена, дето я познавам, ще се оженя за жена, дето не я познавам. Няма да се оженя за тебе, без да познавам. Не, няма да стане. Аз вече съм много възрастен. Не ставам за жени. Вече съм дърт. Ако бях по-млад, можеше да се пробвам. А сега виж колко ми е удобно да се оправдавам. Няма да се оженя. Може ли един въпрос с колегите в апаратната каза, не бих се оженил за жена, която не познавам. Въпросът е, ако е мъж. Казах ли ти последния вид? Не, не дей. Момче и момиче в парк. Не дей, бе. Се натискат. Млади, много млади. Но се натискат много и много се целуват. Ма се целуват жестоко. Момичето пъшка, много и кеф. И казвам, четала, бе, ти много яко се целуваш, бе. Къде си се научил така? Той казва, къде? В казармата. Това знаеш колко народ на жълтите павета зарадва. Нали? Специален поздрав. Да. Верно ли имаме човек на линия или аз не? Имаме, да. Татарски как се разсмя, видя ли? Аз си предпочитам да не играя тази игра. Татарски как се разсмя. Има такова гражданин на... Ето го. Колеги, ако моля го купите на телевизора, не да лошо. Много ми е приятно, че се включих в предаването ви, господин Трифонов. Здрасти, как се казваш? Дончо Йорданов се казвам, от Стара Загора. Здрасти, приятелю, да живее Стара Загора. Благодаря ви. Първо, искам да ви благодаря за това, че удържахте на една ваша дума. Вие няма да помните сигурно. Поне на една съм удържал. Коя? 2023 година бяхте на една среща в Стара Загора. Аз присъствах на тази среща и тогава ви зададох
един въпрос, а именно каква е визията на Има такъв народ спрямо комплекса Марица Изток. Тогава вие ми казахте, че ако зависи от вас, комплексът ще продължи да работи. И 3 години по-късно, аз и мои колеги ви благодарим за това, че ние продължаваме да работим, защото вие направихте наистина всичко по силите си това да се случи. Сега трябва да внимавате, защото мисля, че тия, които управляват в момента, искат да ви вземат тази възможност да продължите да работите и да направят това, което стремат да направят от няколко години насам. Трябва да внимавате и да не спирате, трябва да сте много будни и да не им позволите, защото тези, които управляват в момента, искат да направят там фотоволтаици, да знаете. Да, знаем и за това, че се опитаха да ни извадят от ПЕХ. Ние го спряхме, това ги забранихме последния ден. Да, аз съм запознат. Трябва да не спирате да се борите. Да, това е още нещо, за което да ви благодарим, което се случи едва вчера. И ако може да ви задам и един въпрос. Давай. Тъй като всички виждаме какво се случва в световен мащаб с войни и така нататък, какво мислите вие, че трябва да е позицията на България относно зелената сделка и това, че тя унищожава единствената независимост на България? Моето мнение за зелената сделка, че това е една от най-големите глупости, които са раждани в световен и конкретно в европейски мащаб. Зелената сделка е вредна и трябва да бъде пренебрегната, все едно никога не е съществувала. Хората продължаваме да си пазим планетата, да уважаваме това, което представлява природата и така нататък, но зелената сделка е нещо, което само ни спира, не само икономически, конкретно в България ни затваря в рамки, които тази зелена сделка е пълна глупост. Това е моето мнение. Благодаря ви много и успех с номер 1. Благодаря. Благодаря. Кой сега е номер 1? Да, благодаря. Жив и здрав. Тоест, имайки предвид, че изтеглихме номер 1 в бюлетина. Да, номер 1 в бюлетина. А иначе за това, което направихме в парламента, както се бяхме разбрали с теб. Така е, ние направихме това, което... Виж какво бе? Ние вярваме в това. Да, така е. Както аз вярвам в това, което разказах от 9, защо съм направил това и защо ние сме били част. Аз вярвам в това, че така е правилно. Защото ако не бяхме част, не ще мога да направим. И това го има. Само мога да ти кажа, че една огромна част от държавите осъзнават вече глупостта на зелената сделка и най-вече Германия, което си прецакаха въгледобива, да не говорим за възможности за ядрени централи и така нататък. Само и само в интерес на това, което в момента ми играе най-лоша шега и германската икономика тръгва да върви назад. Абсолютно. Точно заради отношението и към зелената сделка. Така е. Прав се от всякъде. Да прочете едно мнение на човек. Здравейте. Гледай как го е структурирал Елена Иванова, жена. Здравейте. Чакай бе, между човек и жена няма разлика. Не, защото казах човек и не видях името и то ми било назад. Не бъди сексист. Не беше. Продължаваме всичко, човеци което са и мъже и жени. Всичко хубаво, което един мъж прави през живота си, го прави в името заради както и всичко лошо по същата причина. Всичко лошо, което прави, защото тя го е зарязала. Така е, но пак всичко хубаво е. Тя преди го зареже. Така е, след това. След като го зареже, тогава почват лошите неща. Дамата Елена Иванова е написала към тебе следното. Го структурирала като подточки. Визия. Наистина ли е нужна комбинация от диван, анцук и намръщено лице? Къде е Слави уверен, фокусиран, грееш, професионален във всеки детайл? Може ли сила уверен с оптимизъм? Ако Слави не го вярва, как ще убеди хората да го подкрепят? Как, кога, защо? Формати, концерти, албуми, телевизия, политическа позиция. Има ли друг, който да имал такъв ритъм на работа от опонентите? Държавни служители или на държавна субсидия хора? Ако не го повтаряте, се налага само другото говорене. Диван чалга. Трето, повече комуникация от Слави. Това беше пропуск да ни излиза и да говори защо и какво прави на живо по телевизията актуално, не само постове. Защото той е представител на хората като него, които работят в реалния бизнес сектор, а не държавни служители или паразити. Въпрос към Слави. Защо се промени толкова? Трудностите и предателствата ли го направиха толкова тъжен? Може ли да фокусира стратегията си
само на това трябва, това би било хубаво, да обърне думите в оптимизъм. Лошотията бълва от всякъде, търси се доброто. Пишете хубави думи, хората ще ви намерят. Добре. Госпожо, трябва да кажа? Нищо, само го изчитам. Дали си съгласен с мнението на жената? Тя общо взето ни дава съвети. И поглед отстрани. В продължение на 20 години всяка вечер по телевизията, ако тя това има предвид като сравнение. Да, че много работи се прави. В един момент аз изпитах чудовищно облегчение от това, че не ми се налага всяка вечер се показвам по телевизията. Не знам с другите, които са правили това нещо по света, как е било. От една страна е навик. Всеки ден е като машина, за да може да го правя. От друга страна, ви казах най-откровенно, в един момент изпитах чудовищно облегчение, че не ми се налага всяка вечер да го правя. Това нещо. Харесва ми, обичам го, повече от това обичам екипа си, но просто изпитах такова облегчение, че не ми се налага всеки ден да го правя. От една страна. От друга страна, социалните медии и ми дават тая възможност по този начин да се изявявам. Що не се усмихвам? Аз никога не съм бил особено усмихнат. По принцип съм мрачен. Такъв ми е типа. Мрачен, вече... Разваляш имиджа на мрачен. Мрачен чичак, който седи и гледа лошо. Нали, по принцип, такъв си ми е тертипа, така си изглеждам. Нали, рядко се усмихвам, не знам, даже затова на времето направихме с тия пичове формат разсмей Слави, защото няма шанс. Той нямаше и шанс кой да ме разсмее, ако сам не реша да разсмее. Трябва как... По принцип съм мрачен типаж. Планчук на дивана. Добре, истината е, че и в момента много ме боли кръст. Не мога да открия. Казват, че защото с годините съм 2 метра, е логично и просто наистина много ме боли кръст. И поради тая причина, като съм прав се сплесква, трябва да седна още по-гадно, но както и да е, оттам идва целият казус. Диван, кой измисли това с този диван? Човек, дали ще съм седнал като в момента на стол, или на диван, или на футьол, или на кресло, или на стол, какво значение има? Седнал съм. Голем прас. Нали, пак съм аз. А иначе оптимизъм. Не съм аз човек, който трябва да носи оптимизъм. Елена ли каза, че се казва? Да, Елена Иванова. Ако искаш, птичките, пчеличките, природата, комедии може да гледаш за оптимизъм. Къде да знам откъде е оптимизъм? Аз съм реалист. Съмняваш се реалист, което ме прави по-скоро песимист, което в крайна сметка такъв човек съм. Има човек на... Няма да ти стана по-симпатичен, ако не съм ти симпатичен, Елена. А ако съм ти симпатичен, значи това не е защото съм много оптимистичен, а защото съм такъв, какъвто съм. Едно нещо ще ти кажа, че ако съм разбрал преди много години, когато започнах да се занимавам с телевизия, нещо е, че наистина, колкото и тривиално звучи, по-добре бъда себе си. Такъв, какъвто съм. Уверявам те, нито го играя, нито се правя някакъв. Аз съм такъв. Лош, добър, сатана. Такъв съм аз. Кой? Не знам. Човек на видеовръзката. Давай. Ето мъж. Здрасти! Здравейте. Здравейте, господин Трифонов. Здрасти, били ако се може представил. Слави, защото дълги години сте били гост в моя дом.
И в дома на много българи. Добре, как се казваш? Иван се казвам, от Пловдив съм на 30 години. Здравей, Иване! На 40. Моля, не чувам. Здрасти, как си? Здрасти, добре съм, всичко е наред. Слушам те. Вие как сте? Ами, справям се. Слушам те. Въпросът какъв е? Въпросът ми е за Има такъв народ. Да, говорихме за концерти, говорихме за музиката, чакаме. Не, няма да лъжа, чакаме. Но въпросът ми е, в мен сме събрали за политика. Давай. ИТН допуснаха много грешки. Факт. Много грешки. Просто един вид купихме си билет за Кукубент и Слави, получихме Тошко и Кукубент. Видя ли? Тебе искат хората. И въпросът ми е как оценявате грешките? Посочете 2 грешки големи на ИТН и 2 победи на ИТН. Тошко не е грешка. Той е такъв какъвто е, но тъй като, както казах и преди малко, всеки човек има добри и лоши страни, аз вярвам на това, че лоялността, интелекта, почтеността, морала са водещи във взаимоотношенията. Тошко е такъв. Много е рязък на моменти, изказва се по начин, по който се изказва, ядосва се и не може да се контролира, но при всички положения това е нищо в сравнение с положителните страни, които имат, че така говоря в негово присъствие. Тошко не е грешка. Казва се Тошко. Ако се казваше Васко, това по-добре ли ще да е? Или Пешко, или Дончо, или както е. Така са го кръстили майка му и баща му. Тошко. Казва се Тошко. Като малък е бил сладък и затова са го кръстили Тошко. Откакто той е част от публичността, съм чул какви ли не неща по отношение на това, което представлява, но в крайна сметка ще бъда безкрайно ясен. Тошко Йорданов е мой избор, който харесва моя избор. В бюлетината сме номер 1. На който не му харесва моя избор, има още колко беха там? 34. Може да гласува за който решили, па може да не гласува. Това е моя избор. Грешки по отношение Има такъв народ. Първа най-голяма грешка, че не направихме първия път правителство. Това е най-голямата грешка. Аз реших да постъпа морално, да не правя правителство заедно с ГЕРБ, но то се оказа, че като не направихме правителство първия път, огромната част от хората приеха, че това е или слабост, или невъзможност, или аз нямам необходимите качества за да понеса тая отговорност. И 3 години отговарях на въпроса, вие що не направихте правителство? Да приема, че втора голяма грешка е, че направихме правителство. Не. Трябваше да направим правителство. Това е добра гледна точка, добър ход, защото, както казах одеве, България в момента е в еврозоната и в момента разплащателната валута в България е еврото. Това е полезен ход и е правилен ход. Втора голяма грешка, чакай да помисля. Има много малки грешки. Голяма грешка. Коя е втората голяма грешка? Втората голяма грешка е моето отношение към хората. Въпреки че не можа да ги разпозная, но твърде много предатели, които всъщност донесоха много неприятности, много негативи, някои от тях направиха собствени партии и така нататък, и така нататък. Но втора голяма грешка е моята кадрова политика. Но от друга страна аз имам твърде много психопрофили направени на хора, след като аз не съм ги усетил, значи трудно може да се усетят, че са такива, каквито са, в крайна сметка. Се замисля и като установя, независимо, че с тебе няма да те виждам, ще кажа още и други грешки. В момента за тия се сещам. Чули ме, Иване? Да, чух напълно грешките. Другият въпрос беше за кадровата политика, защото сте доказали, че екипа е най-добрия в България, може би за телевизионно шоу. То е факт, няма друго мнение. Но в политиката се щупи нещо и може би твърде многата жажда за власт погуби хората около вас. Не, те са... Виж сега, колко човек трябва за да направиш нещо подобно? Трябват много и то много, които не ги познаваш.
Сега гледам президента, бившия настоящ лидер на партия, какви хора има около него. Уверявам те, че над 70% от тях и нямат място там и ще го предадат. Както при всеки един, който тръгне... При всеки един, който тръгне да прави нещо подобно е така. Ти няма откъде да ги вземеш тия хора. Откъде ще ги вземеш? Първо, един човек трябва да е мотивиран. Не ти трябва човек, който няма мотив. Няма мотивация. Трябва ти човек, който е мотивиран. Една голяма част от тия хора, които са мотивирани, мотивите им са такива, които в крайна сметка ще прецакат. Както е, това е дълъг разговор, който за да ти обясна, ще ми трябва много време, за да ти разкажа, но да, така е. Прав си. Благодаря. Други въпроси имаш? Други въпроси нямам. Просто ще гласуваме за Има такъв народ. Това е факт. Чакаме с нетърпение изборите да видим какво ще се... Дали ще познаят социолозите и този път, така да кажа. А защо смяташ, че социолозите са тия врачки, които трябва да слушаш? В кавичка го казвам. Разбира се, че добре. дори днескашните появяване на процентите не отговарят въобще на истината, според мен. Сега никога не са познавали. Благодаря ти. И аз благодаря. Искаше въпрос от една дама, която е от чужбина. Добре, вие водите. Здрасти, Слави. Казва се Люба Кржизанкова. Моля? Фамилията е полска или полска, невероятно? Я да е пак. Люба... Искаш ли ти го да му си го изчетеш? Не. Кризанкова. Кризанкова. Люба. Добре, да кажем Люба. Да, Люба. Здрасти, Слави, имам един хипотетичен въпрос. Възможно ли е... Хипотетичен. Възможно ли е на изборите да получим мнозинство партия, която да се бори за излизането на България от Европейския съюз и отказване от еврото? Ще обяснят ли членовете на ИТН на хората конкретните икономически, политически и правни последици, които биха могли да настъпят? Според мен е важно това да се знае още преди изборите. Питам това, защото имам български корени и България е моята втора родина. Интересувам се от всичко, което се случва в България. Слави, пожелавам на теб и на всички твои колеги много успехи, здраве и сили. С две думи, присъствието на България в еврозоната гарантира финансовия суверенитет и финансовата стабилност на българския финансов продукт. И още България като държава, част от еврозоната, България като част от Европа, това е едно от най-хубавите решения, които са взимали българските политици въобще. България извън еврозоната, провал. Пълен провал за държавата в финансово, в икономическо, в всяко отношение. Който твърди обратното, е глупак. А ако иска да го докаже, за да стане ясно, че не е бил прав или че аз съм прав, резултатът е толкова трагичен, че просто това е абсолютна безмислица. Мястото на България е в Европа, конкретно в случая в еврозоната. В икономически, финансов, политически, всякакъв план. Мястото на България е в еврозоната. Това е безапелационно. Това е моето мнение, но не е само това. Това е реалността и логиката. Подсказват това. Който твърди обратното е измамник, глупак и говори измислици. Така мисля аз. Мисля, че много хора не знаят какво се случи 1997 година, когато имахме самостоятелна валутна единица и как в рамките на няколко месеца тя до толкова се обезцени, че имаше хора милионери за една вечер и тогава всички страдаха, че не са се направили парите в германски марки или в долари, както и в момента държави извън еврозоната, когато дойде икономически стресения, в какво се обръщат валутата? Не в злоти, в рубли. Или в рубли, или в виетнамски донги, ами отново в евро и в долари, защото това са двете световни валути. Майка ми от всичките изпестявания можеше да си купи кола и на следващия ден вече със сигурност почти можеше да си купи телевизор. Лека и пръсна майка ми. Така и не можах да убеда, че греши, като не ги маха тия пари. Но милата, тя беше научена като всеки един такъв човек, че трябва да спестява. Нейните спестявания умряха за една нощ.
Това ли да бъде еврото? Една от най-стабилните валути в света. Заедно с долара, следващата валута е евро. И вие какво искате? Да бъде друго? Рубли, който ви говори. Тие дет говорят за Русия, обръщат парите си в евро. И пращат децата си да учат в Англия. Защо не ги пращат да учат на друго място? Както и да е. Мария Лушкова. Здравейте, господин Трифонов. Бих се радвала да виждам повече хора като вас на ръководни постове в Народното събрание, по телевизията, като цяло в живота си. Ще имате моята подкрепа и на предстоящите избори. Днес бих искала да ви задам следния въпрос. Ако хипотетично има такъв народ е част от стабилно мнозинство в следващото Народно събрание, какво ще прави в краткосрочен план? Разлика е между това, което беше в предишното правителство. Казах ви с каква цел беше. Там има такъв народ. И с каква цел министрите на има такъв народ бяха с професионална характеристика. И министъра на икономиката, и министъра на медицината, и министъра на транспорта, и министъра на културата. Те бяха там като професионалисти, които вършат такъв тип работа. А нашето участие там беше, вече го обясних, и за моите терзания. Следващото правителство обаче да бъдем практични и да разсъждаваме логично. Президента, бившия, настоящ лидер на партия, ще спечели най-вероятно най-много гласове, защото в момента той е следващия, който ще спасява България. Той ще пребори олигархията и той ще направи съдебна реформа. Да ви кажа честно, от опита, който имам и това, което виждам, той нито ще пребори олигархията, нито ще направи съдебна реформа. На коя дата сме днес? Ви кажа, че най-вероятно така ще стане. Що? Ще няма тази възможност. Това да не е. Той е свикнал, че е президент и като президент, като каже нещо, понеже това е съвсем друг вид институционална длъжност, той сега ще трябва да се занимава с парламента, България е парламентарна република. Дали може да направи нещо с хората, които е избрал, които са отишли там и са се наредили и са дигнали ръка, вероятността е нищожна. Да не кажа, направо не съществува. Но той ще спечели мнозинство. На тая база той ще трябва да направи правителство. Ще изпадне в моята позиция. Тоест, или ще трябва да прави правителство с партии, с които е казал, че за нищо няма да има нищо общо, защото сам няма да може. Аз оня ден гледах, че иска 2/3 от парламента. 2/3 от парламента той няма да вземе и 1/3 от парламента. Такива са обстоятелствата. Сега не знаем, разбира се, ще видим, но ако няма 2/3 от парламента, не може да направи съдебна реформа. Ако няма над 50% от парламента, не може да управлява сам. Той ще има 1/3 в най-добрия случай. Ще трябва да прави коалиция. С кого? Ако ние влезем, а ние вероятно ще влезем, може да се окаже, че ние ще бъдем част от хората, на които ще предложи, защото няма много, на които да предлага. Ако въобще се случи така, нашето място там би могло да се осмисли от контрол. Само от нещо подобно. Друг смисъл няма да има. Контрол. За да мога да ги бутна, когато се окаже, че не изпълняват това, което трябва да изпълняват.
както направих с ППДБ първия път. Защото ги разбрах, че са лъжци. Лъжат и гледат в очите. Такива хора. Така че подобен смисъл би могло да има, но трябва да се развият по такъв начин да се раздадат картите. Съдбата така да раздаде картите. По-точно вие, които гласувате, да раздадете картите по този начин. Но ще видим какво ще стане. И когато стане, този път няма да се тързая сам вкъщи. И да се чудя кое е правилно да постъпя. Не, както каза Елена, този път е тук сядам и почвам. Стана така и така. Нещата са такива и такива. Аз имам пред мене тия и тия възможности. Според мене е добре да направя това и това. А според вас? Я вие кажете. Вие като сте ме избрали, вие ще кажете кое е правилно. И тогава, с чисто сърце, с широко отворени очи, ще постъпя така, както ми казвате. Иначе аз съм свикнал. Този път няма да е така. Човек се учи. Колкото и години да е, то за какво е човек се учи, докато е жив? Човек се учи. И аз така. Учи се в движение. Да приключваме, ако искаш. Добре, има един човек, ако искаш да искаш. Добре, на окей. линии и приключваме. Добре. Здрасти! Здравейте! Кой си ти? Казвам се Виктор Любомиров, инженер Виктор Любомиров. Аз съм първият автомобилен инструктор на Тесла в Пловдив. На Тесла? Имам няколко въпроса. Чакай, на Тесла? Да, точно така. Един от първите в България. Електрическите коли ли бяха? Моля? Електрически коли. Точно така. Добре, окей. Просто изразявам отношението си към електрическите коли. Да. Значи, единият ми въпрос е поради нашумелия скандал покрай Продължаваме промяната Демократична България. Въпросът е следния. Колко НПО организации има в България, които имат право, хора, които имат право на по няколко оръжия и могат да извършват преподавателска и образователна дейност? Дали имате някаква такава статистика? И другия ми въпрос е, понеже заговорих за Тесла, че съм първи автомобилен инструктор, аз преди време бях изпращал съобщение до министра на транспорта Гроздан Караджов, който гледах също, че беше тук в момента на лайф и следеше. Мисля, че е срамно в България да нямаме пункт, където електрически автомобили могат да минат законно технотест, а трябва такива автомобили, които са направени български автомобили, да бъдат придвижвани към Румъния и там да се минава самият технотест. И дали може да се направи нещо по въпроса в България да има такъв пункт, където законно да може да се минава техните. Защото в България има хора, които правят и произвеждат електрически автомобили. Сега от теб научавам две неща. Първо, че има хора, които правят и произвеждат. Ще извинявате, че ви прекъсвам. И последният ми въпрос е дали е възможно да направите всичко възможно български институциите, които полиция, държавни служители да имат право да участват, да се занимават с политика, защото те също са Не чух. И мисля, че трябва да се направи всичко възможно да се занимават тия хора с политика. И относно последно за концерта, защото стана въпрос в лайфа, мисля, че перфектната дата за концерт е 18 октомври, когато вие правите юбилей, 60 години, да направите един мега концерт. Да. Супер, добре. И когато не сте пели на концерт, песента се казва толкова хубава, това е уникална песен. И... Благодаря ви. Това е беше от мен. Добре, окей. За НПО, между имаме статистика. Стели има статистика, защото поискахме информация. Поискахме тази информация. Всъщност, някакъв парадокс. Оказва се, че едва 5 души в страната имат
над 4 оръжия като разрешително. Сега си представи, той отговор е риторичен, колко души в страната са имали разрешително за 16 оръжия. Един или едни тия, които бяха в Петрохан. Което, разбира се, отвори много въпроси и тук въпросът е защо по този начин. Защо една политическа партия, когато е на власт, си позволява да даде целия си ресурс на нещо подобно. Каква е била целта? Защо един лицемер, който излезе и излъга в началото, вместо да поиска прошка или да се извини, без да се оглеждаме в неговите спестявания, визирам кмета на София, не стига, че излъгаме, миналия ден излезе и каза, ако аз имах възможност сега, на база всичко, което се случи, пак щях да направя същото. Защо позволиха такъв тип организации да се държава в държавата? Какво още си крие, което ние не знаем? И тук проблема наистина е зароен в тези, които са давали тази възможност. Аз не коментирам как се е изродила ситуацията. Как са се превърнали в секта, която завърши с 6 трупа. Между другото, що имаше протест? Всеки има право да протестира. Кой казал, що имаше протест? Но защо? Хората го казват в социалните мрежи. Защо имаше протест? Какъв? Чакай малко. Да. Протест в защита на... Той не беше в защита. Протеста беше, че те искат отговори, които не са получили. Смразяващо за мен, това е лично мое мнение. Гледайки този протест, за първи път виждам майката на убиеца до майката на жертвата да протестират рамо до рамо. Защо? Спонсорите на всичко това да им се усмихват от първия ред на протеста. Защо? Не знам, и аз не мога да си отговоря. Въобще, че е възможно да съществува нещо подобно. Хората, които са загубили децата си, което е най-страшното нещо, първо, що са в жълто. Ние живеем в България и израз на траур, тук е черното. И въобще всичко е толкова странно и откачено. И наистина да застават и нито други да застанат майката на убиеца до майката на жертвата. И въобще всичко е шантово много. Но ако... Понеже влезнахме в този казус, има лудост. И по света има такива секти, които роднините и родителите абсолютно изперкват и полудяват и поведението им е неразбираемо за нормалните хора. И в България е така. Това, което се е случило при тези хора е наистина нещо свързано с лудост. Затова изглежда по този начин. А тия, които са ги спонсорирали, мислят, че те имат нещо лично. Поведението на кмета е като на човек, който има нещо лично там. Какво е? Това не е моя работа. Нали? Работа е на разследващите органи, но има нещо лично, за да се държи така, да дава тия пари и реакцията му да е такава. Той ме обвинява мен, някакви неща говореше, нали, по отношение на моето поведение, но те са две различни неща. Първото е, че той е кмет и като кмет той е некадърен. И цялата история с буклука го показа. И аз не съм длъжен като човек, който живее в София, си хода и да при положение, че си плащам данъците, да организираме групи, които сами да си изхвърлят буклука. Това е работа на кмета. Той не се справи с това. И затова трябва да си подаде оставката. А като човек, който е спонсорирал една секта и убийци, и педофили, също това е морален казус. Там не знам какво трябва да направи. Дали да се извинява, дали да иска прошка, дали не го знам по, но при всички положения е сбъркал, как не го осъзнава. А ако твърди, че пак би им дал пари, значи първо той не е разбрал, че е сбъркал, не смята тия хора за такива и въобще какво прави там, в публичното пространство,
той е неприемлив там, нетърпим, защото постъпва неморално, аморално. Трябва да бъде премахнат от публичното пространство. Сам да се премахне. Или не знам какво трябва да стане. Мястото му не е там. Позволи ме само да те допълня, тъй като отдеве ти отговоря на един от въпроси, свързани с това, какво ще прави Има такъв народ в следващия парламент. Това, което се случи в Петрохан, всъщност засегна един много сериозно оголен нерв, свързан с морала в българското общество и всъщност Има такъв народ ще е изцяло противоположното на това, което видяхме. А именно целта вътре е да се опитаме да върнем нормалността, понеже ние сме консервативна партия, когато става въпрос за нашите деца, когато става въпрос за това традиционното българско семейство да е защитено и да е спокойно, аз уверено мога да кажа, че ние ще бъдем гаранта за това в следващия парламент. И това не са някакви тук предизборни лозунги, имаме и практични законопроекти, един от които вече е внесен с промяна в закона за НПО-тата. Няма как повече да видим, ако това бъде прието в следващия парламент, НПО, на което се разрешават толкова оръжия, НПО, което изпълнява държавни функции, НПО, което ще съкращава национална агенция и така нататък. Така че Има такъв народ, че онова камъче в обувката, което ще им покаже на всичките тия, които си позволявали в годините по този начин. Да е камък, да не е камъче. Добре, ама то камъчето е най-дразни. Този момент е важен да им показва, че повече така няма да може. И наистина, когато си говорим за нормалност, за практичност и за консерватизъм, Има такъв народ, че е гаранта на хората в 52-я парламент. Тошко, имаш нещо да кажеш? Само да довърша, човека зададе още няколко въпроса. Единият, ако правилно чух при прекъснато, беше защо държавните служители не могат да се занимават с политика. Всъщност те могат. И в момента, в който станат политици, им се пази работното място там, където са били държавни служители и после се връщат. А защо България няма място за годишни технически прегледи на електрически автомобили, нямам никаква представа. Аз не знаех, между другото. И аз не знаех, че няма, между другото. Трябва да питам Гроздан, той е изключително отговорен и много съвестен човек и трябва да го питам въобще по негово време. Ставало ли е такъв казус? Аз сега разбрах от това момче, че в България няма възможност за такъв преглед и още, че трябва да се ходи в Румъния. Да, и аз не знаех. Така е. Сега от него разбрах. Дали можем да помогнем? Да. В случая не можем и защото ние не можем да въздействаме на изпълнителната власт по никакъв начин. Да, вече не. Следващия парламент зависи какво стане. Добре, ако искате да приключваме, тъй като ти отвори предаването, ти ще го и затвориш. Добре. Давай, дайте ми камера на него. Не си изкръствай ръцете. Така може ли? Така може. Добре. Знаеш, що не трябва да скръстваш ръцете? Изглеждаш агресивен? Не, изглеждаш като човек, който събира. Има нещо, което се нарича body language, да, езика на тялото. Има и предвид, че понеже отдеве обяснявах всяка вечер, съм следял за това ръцете непрекъснато. Да. Ето, например, последния път, който си го мислих е председателя или там къв се води на партията, която ще спечели най-много гласове. Той е член, той е никакъв. Добре, какъвто е там. Той говореше и непрекъснато махаше с ръката и непрекъснато... Кой го прави това нещо, ли знаеш? Човек, който не е сигурен. Така че ако обичаш, не си изкръства ръцете, застани така. А винаги съм сканал, те питам, какво носиш на дясната си ръка? Това ли? Да. Това ми го подари в Бурса един турчин, съответно. Каза, че това е някакъв камък, на който му забравих името, който носи... Щастие. Да, и каза, че маха лоши енергии. Това ми е гривничка, която си купих от Страсбург. Не си в трети клас. Това е подарък от майка ми, а това е подарък от сестра ми. Защото и от парламента ги размахваш тия неща, нали? Знаеш, че правят впечатление. Мога да говоря честно. Да. Не ти пука, да. Ще да съм сигурен. Да. Това е. Оттам идват проблемите. Да. То пък ти като си един, който пък като се... Не, извинявай. Знаеш, че сега моля ти се да си ме видял с часовник. Нали? Аз също и на мен не ми пука, но човек трябва да прави това, което е лисобици. Нали? Човек рядко понякога ги забравя. Нали? Малко е... Да не останем малко. В теб. Да, творческата част в мен не спира. Не спира, да. Не спира. Добре, ти затваряш предаването. Уважаеми зрители, надявам се да ви е било полезно в смисъл...
един месец има кампания, в която може да решите окончателно за кой да гласувате. Така или иначе е хубаво да гласувате. Защото иначе оставате властта в ръцете на хора, които не харесвате, тъй като вие не сте изявили волята си. Оттам татък малко мнението ви практически няма смисъл. Надявам се да е бил полезен господин Трифонов, защото той отговаряше на въпроси. Да сте наясно какво представлява Има такъв народ, какво смята да прави Има такъв народ, дали може да се доверите на Има такъв народ и при всички случаи може да сте сигурни, че ние назад не даваме и не се промениме и не се отказваме от това, което вярваме. Довиждане!